И здравейте, клип за Clash Royale. Ако искате, ето да ми видите клана, той е Протата BG2. Ако искате, можете да влезнете. Да. Така, и тук имам, нали, в моя клан има 5 човека все още, но ако искате, може да влезнете и да направим много хора. Имам предвид, за да има много хора в клана. Така. За сега сме 5 човека в Clash Royale в моя клан. Да. И с едно мое приятелче правихме, нали, френдли батали. Да, и кажете ми какъв дек да си направя, защото аз не знам, ето тези хора са ми в колекцията, ето тук ми е в дека. Кажете ми как да си направя, за да ми е по-хубав. Да, и нека да направим едно батълче. Да знаете, аз не съм хичен добър на тази игра. Бетмен. Добре, мисля да сложа тук и тук. Мисля си, че това е лоша тактика. Сега ще пуснем Бейби Дракона. Ако се чудите откъде имам Бейби Дракона, купих си го, дадох почти всичките диаманти, които имах, ако така се казаха, че сега ги забравих малко. Да. И да, този клип мисля да е кратък, не да е дълъг. Ето, че ми взех една такова. Аз хора ви казах, аз хич не съм добър. Но пък какво да се прави. И да, както казах, моля ви се, кажете ми какъв дек да си направя, който да ми е добър. Защото аз съм много зле с тази игра. Просто съм брутално зле. Моля, как това ми унищожи Бейби Дракона с... Ама той явно е бил на малко. Тук слагаме помощ. Която добре помогна. Тая кола май му я взехме. Не. Вау, виждате ли хора на колко му остана? На мен един път играх една игра сам. Нали е така без да правя клип и моето ето тук, където ми е точно, как да го нареча, танхала. Точно ми остана на 54 и аз губих. Това беше брутално страшно. Аз не съм си сложил нищо от тези скелетони. Рип. Дори не можах да му взема една кола. Много зле. Да, и пак казвам, ако искате да ми влезнете в клана, ето той е Протата BG2. Ако искате, можете да влезнете. Да, ето.
имаме, нали, 3111 купи. Да. И да, и това мисля да е за този клип. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте, не забравяйте лайк. Аз бях Миндака 99 и чао!